Здравейте, приятели! Намираме се в магазина на Ardis BG в град Бургас, квартал Братя Миладинови, блок 91. Тук сме за да изпробваме едно от най-новите гейминг заглавия, посветени на един от интересните автомобилни шампионати в света, именно световният рали шампионат. Всички почитатели на Sim Racing от няколко дни имат достъп до най-новото заглавие на EA Sports и Codemasters WRC. Освен това, Ardis BG са подготвили една много интересна гейминг зона за всички вас, които искате да изпробвате новата игра. Комплектът включва уникалната PlaySeat Evolution Pro Active Fit, както и един от хитовите волани на Logitech G29. Всички вие сте добре дошли в магазина на Ardis BG в град Бургас, квартал Братя Миладинови, блок 91, за да изпробвате своите възможности и да изберете най-подходящото гейминг оборудване за вас, за да се насладите на едно истинско рейс сим изживяване.